Здравейте, мили хора! Аз съм LSDK, а това е Ано 2205. Вече съм 32 левел, така че напредваме. Този, който е на първо място, мисля, че е 35. Да, Simon International. Скоро ще го настигна и се надявам да го мина. Така, какво сме направили до сега? По-скоро по-лесно ще да обясня какво ни предстои да направим. Се надявам в този епизод да мога да извърша част от задачите. Така, основна задача имаме да създадем популация от 150 000 инвеститора, при положение, че имам 41 000. До никъде не съм. Оу! Corporation HQ. Това е Headquarters HQ. Штаб квартира. Штаб квартира на корпорацията. Така, репликатори, андроиди, квантови компютри, антигравитация, стадион. Така, започваме с квантовите компютри, тъй като се изискват на тези две зони. Квантовите компютри. Квантовите компютри доста се различават от тези компютри, които ползваме сега. Те работят с кюбити. И кюбитите, както и при обикновените компютри, са 0 и 1, но имат и суперпозиция. Суперпозиция, която е с двете наведнъж. Така, тук какво имаме? А, корабчето се е атачнало към някакъв дрон. Видим къде иска да отиде. А. Така, ела насам. Така ли? А само квантови компютри. Искаш. Добре. Така, нека да започнем производството на квантови компютри. Ти имаш нужда от кюбит процесори и супер коланс. Нямам си на идея какво е това. Ето ги кюбит процесорите. Ти имаш нужда от диаманти и молибден. А ти, приятелю, имаш нужда от метан и деутериум. Деутериум. Я да видим колко произвеждаме. Никак. Добре. Значи започваме с деутериума. Костъл. Добре. Нека да видим кой остров имаме останало. Свободно поле. А го искам. Ето тук имаме. Така. Път чертаем. Това е скъпичко. Доста скъпичко, бих казал. Няма с какво да ни помогне в момента, но вече имаме производство солидно на деутериум. Така, сега газ ни трябва. Метан. Подчертаем към него. Какво е производството на газ? 6. Добре. Така, имаме енергия. Нека да почнем производството на супер, какво беше там? Супер коалент. Завъртваме в тази посока. Квантовата механика е раздел от квантовата физика.
така ли? 2, 3, 4, 8 може да строим. Добре. Какъв приход сме? Много зле от към газ. Нека да увеличим гъста. Така, и вече сме на минусов приход. Затова бързичко ще построим няколко къщички. Ето така. Мув не ми харесва в тази посока. Мисля, че поне още една ще може да съберем. Не. Искаше ми се. Ето, не става. Така. Отново сме на плюс. Я видим храната как е. Не много добре. Мисля, че тук беше храната. Яко запълнено. Интересно. Тебе моля те увеличавам. Ей. Ето. Абот. Приятелю ти, определено не ми върши никаква работа. Кап път. И съответно риба. Къде ще я сложим тази риба? Не ти, бе. Ти. Това мисля, че така се разполагаше. Модулите. Нека да гледаме как, колко ще нарасне. И лимита е достигнат. Така, този път ще го премахнем. Мисля, че няма да имам нужда от него. Но ще сложа тук път. Тъй като мисля да сложа още няколко къщички. Ето така. Уу, прекрасно. Така. И вие имате нужда от... как е разположено това? По този начин. Добре. Ще го сложим ето тук. Някак си отделено от пътя. Добре. Така, работна ръка, приход. Добре. Горе-долу балансираме в момента. И до тук с баланса. Кое произвеждаше лекарства сега? Ти? Не. Си за суперело. Това ще го взема. И това ще го взема. Ти произвеждаш лекарства, нали? Добре, ти. И ти работиш на 400%. Construction of new building types possible. Странно, нищо не съм направил. Така. Занулихме го. Дет се вика. Тук дали имаме още място? Не. Вие произвеждате корали. Тук също имам май за корали. Не. Така. Тук имах мина някъде. Май. Ето я. Така, тук ще произвеждаме диаманти.
Нали така? Олибден и диаманти. Диаманти. Само не ми казвай, че диамантите се купаят на друго място. Диаманти. Ето ги. Ей! Добре. Местим се. О, грешка. Не се местим толкова много. Обърка копчетата. Спейсбар трябваше да натисна. Въпреки, че тук корабчето ни имаше някаква задача. Така. Нека да изпълним задачите на корабчето. Добре. Май това са. Excellent, you fulfilled the mission. Time is wasting. The fact that I left the office should indicate how important this assignment is. И трябва да изчакаме 15 минути. През това време, докато чакаме, ще влезем тук и ще изкопаем диаманти. За сега имаме един добър приход, който ще бъде стопен за секунди. Та квантовата механика се занимава с поведението на елементарните частици и физичните явления са поставени с константата на Планк. Константата на Планк свързва енергията на електромагнитната вълна с нейната частота. И така стигаме до квантовите компютри. Така. Производство на диаманти. Ти каква? Разбира се, планинска. Да, знам. Мислиш ли, че не знам? Така, тук имаме идеално място за производство на диаманти. Unfulfilled demand for specific consumer products. Фак, колко е скъпо. Добре. Колко диаманта произвеждаме? Със сигурност не е много. 10. Не е зле. 10 диаманта. Хайде да направим транспортен път и да прехвърлим те 10 диаманта в тази посока. От тук до тук. Идеално ме устройва. Добре. Това е нещо, което няма да го строя още. Защо да не го построя? А, изчезна. Ето го. Уу, 15 000 струва. Кой знае колко ще има поддръжката. Уу, 6 000. Лекичко ще забавим това. Лекичко, съвсем лекичко. Така. Сега трябва да почнем да произвеждаме тези историки, които имат нужда от диаманти и... Защо не ме оставиш на мира? Така. Прекрасно. Нека да видим... Олибден и диаманти. Добре. Ти в каква посока се строиш? Ето така. Супер. Нека да видим кое ще свърши първо, диамантите или молибдена. Може би така трябва да направим.
така. Телефона ми звъни. Нещо е много назор. Така. Не го направих както трябва. Мув. Колко трябва да сложа още? 3. Още не гледам в момента дали ще ми стигнат диамантите и молибдена. Диаманти имам още 3 и молибден доста. Така, имаме едно добро производство на кюбити, кюбит процесори, и сега остава единствено квантовите компютри да създадем. Къде да го сложа? Все още не знам как се разполага. Така. Ооо, achievement. Requirements for new achievement fulfilled. Искам да гледам. Добре. Това е максимума. Да, то стигна и неговия лимит. Move. Завъртаме го. Ето така. И чертаем път. Смятам, че тук може да построим още няколко човечета. Нека гледаме рибата как е. Така. Може би лекарствата ще свършат първо. Доста сериозен разход. Връщаме се тук горе. И нека да видим производството на квантови компютри. 36. Ужас. Трябва да удвоя всичко. Така, нека да видим приходите за квантовите компютри. Ти какво искаше? Ти ли си този, дето произвежда тези неща? Молибден и диаманти. Диаманти. Имаме още 3. Още една мина за диаманти ще трябва да сътворя. И тук не ставаш, нали? Може би... Може би... Ето така... 36 трябва да произведем, което означава още една такава сграда да я захраня. Добре. Достигнахме лимита. Хоп. Енергия. Everything installed. Give it a try. Така, перфектно с енергията. Стана. Така, нека да видим кое имаш минус. Диаманти. Минус 4. Добре. Връщаме се отвънка. Я изпълнили сме някаква задача. Да, производството на квантови компютри. И трябва да се върнем да сложим още една мина за производство на диаманти. А нека видим как върви производството на квантови компютри. Плюс 18 и минус 36. Добре. Още една мина. Я. Нямало нужда и от мина даже.
Диамантите. Търговия с диаманти. Диаманти. 20. Добре. Връщаме се в Киев Лоус. Да, имам още 6 минути, не се притеснявай. Не ме занимавай с твоите глупости. Така, отново сме тука. И нека да видим какво липсва. О, да, производство на квантови компютри. Какво стана? Warning. Unfulfilled demand for specific consumer products. Абе, стига се ме тормозил с твоите глупости. Ето така. И... така, добре. И отново сме на минус електроенергията. Къде да те построя? Ето тук може би. И сега транспорт. Направо нон-стоп нещо липсва. Направо на крил. Така. Много сериозен разход. Но мисля, че ще се оправи. Много скоро. Надявам се. Къде си ти? Ето те. Добре. Ще ги завъртим тук вече. 33, 35, 38. Така. Отново енергия липсва. Много сериозен минус. Мисля, че отново ще фалирам. Къде отидете за производството на метан? Така. Тук ги занулихме. 39. Мисля, че е добре. Нека да видим какво може да направим по въпроса. Квантови компютри. От тук. А, грешка. Създаваме нов път. Взимаме тези квантови компютри от тук за тук. И... се съгласяваме. Така, сериозен спад в разхода. Сериозен спад. Инвеститорите увеличават се. Добре. Хайде, мили приятели, по-бързичко. Че този минус много ме притеснява. И нищо друго не мога да направя, докато мога да построя тук още хора. Да построя хора, не строя хора, да построя още къщи. Да дойдат още хора. Нека да видим как е топлината. Добре. Нищо добро не виждам. Така. Едно напред ще го мръдна, за да мога да прекарам път тука. Не. Има път, нали? Добре. Щом има път? До тука.
И този път го пускаме на там. Добре. Тази ще го продължа до мината. Уу. Нека да видим къде ще е най-добре да се разположим. Мисля, че тук е най-добре. Прекрасно. И отново електроенергия. Сигурен съм, че може да я подобриш. Но в момента по никакъв начин не ми помагаш. Говорейки ми глупости. Така. Бавно. Ого, 100 000 души. Бавно. Нашия капитал се увеличава. Нека ви може ли да сложим още живущи тук. Принципно може. Тук е един. Ей, тук защо не пасва? Щеш да е прекрасно, ако пасва. Така. Move. Път. Така. И то път го махаме. И слагаме къщи ето тук. Всичко наред ли е тук? Всичко е наред. Още къщи може ли да сложим? Ей, тук няма. Искаше ми се, но не може. Така, тук може да построим още къщи, гледам. Удължим пътя насам. Добре. Сега ще ви дам пъти на вас. Спокойно, дишайте. Така. Тук за малко не става. Път. Готово. И лекарствата и рибата са зле. Ти не можеш повече да поемиш. Но пък приходът ни е невероятен. Ей, отново. Така, добре. Нека да направим така. И още малко рибка. Как е сега положението? Минус 9. Така, нека сложим един транспортьор тук. И да засилим производството на риба. Лекарствата са много зле. И ще трябва да го променим някакси. Енергията също. Ужасно е. Ужасно е. Оу, вече сме на плюс. Това ми хареса. Ето тук е нашия производствен център за електроенергия. ТЕЦ Марица изток 1, 2 и 3. Невероятен плюс. New buildings. Я да видим. Те не са от тук най-вероятно. Най-вероятно са в топлите страни. Така. Нужди. Газ. Добре.
добре, на плюс 3 сме. Лекарства. Стабилизирахме положението. Бих казал. Нека видим колко лекарства ще ни трябват. Три. Аха. Тук ли произвеждаме тези мили приятели? Водораслите. Нека произведем водорасли. Минус 4. Минус 2. 0. Ужас. Ужас. Те колко място ще ни глътнат. Добре. Още ще ни трябват. Тъй като те първа ще се развиват така. Лекарствата. Добре. И още една така сграда ще сътворим. Ще занулим производството на корали. Добре. И съответно ще ни трябва такъв център. Невероятно. Производство на квантови компютри. Ти си на максимум, нали? Диаманти. Диаманти иска да кажа. Диаманти 6. Ти от какво друго имаше нужда? Обичните процесори. Диаманти и молибден. Молибден има. Добре, нека да... Ти ли беше за това? Да. Така. Една, две, три, четири. 5, 6. Прекрасно. И тук ще може да направим втори ред за селници, най-вероятно. Я да видим. Да, за сега само един ще сложим. А тук отстрани ще има още един ред. Така, нека засилим производството на квантови компютри. То къде беше? Ето го. Него ще го разположим тук. И отново транспорт. Добре. Перфектно. Оставяме го така и не го пипаме. Я да видим в другия свят какво. А, вече имат нужда от андроиди. О, това ми звучи сложно. Не знам защо си мисля, че андроидите ще се произвеждат тук. Спокойно, приятелю. Най-вероятно от тук ще се произвеждат. О, какъв приход имаме отново. Добре, тук всичко наред ли е? Нека да проверим. Най-вероятно соковете няма да са наред. Ето, минус 6. Сокове. You sure take your time. 30. Processing information. Невероятно. Плюс 4, плюс 4. Тук ще трябва да работим още за соковете. Паричките се увеличават. Добре.
сега ще намалят много други неща. С рибата сме добре. Може ли да произведем още тук? Не. Мисля, че спираме заселването тук. И мисля, че ще трябва да ходим на война в следващия епизод. И то ще е сериозна война. Тук има ли така задача? Имаме така задача. Брифинг на експерт. С това ще започнем следващия епизод, а този ще го приключим тук. Така, мили приятели, създадахме квантови компютри. Надявам се да съм обяснил откъде идват, каква работа вършат. Който има нужда от повече информация, интернет е пълен с тази информация, така че да заповяда и да прочете. Всичко най-хубаво, мили приятели, до нови срещи и благодаря за гледането!